врати, ново училище, нова ясла и 2 пристройки в 2 детски градини. Ремонтът на сградите към своя край предстои да бъдат оборудвани. На 15 септември тази година 460 деца ще влязат в обновената сграда на бившето основно училище Георги Бенковски в Кърджали. Там ще бъдат преместени учениците от основно училище Свети Кирил и Методий, които години наред делят една сграда с езиковата гимназия. По този начин ще се осигури така наречения комфорт за езиковата гимназия Христо Ботев и вече няма да се налага там да има двусменен режим на обучение. Ремонтът, който е към своя край, бе на стойност над 4 милиона лева, като повече от половината са осигурени от Министерството на образованието. Тази сграда беше оставена на произвола на съдбата, не беше стопанисвана. Бе направен абсолютно основен ремонт на абсолютно всичко, без да влизам в детайли. Така че тази сграда в момента няма да отстъпва по никакъв начин на модерните училища с абсолютно всички изисквания. Новата учебна година ще стартира и с над 170 нови места в ясли и градини. От 15 септември ще се отвори вратата на бившата детска ясла номер 5 с капацитет 72 деца. Ще бъдат изградени пристройки в двете детски градини.